Няма да цитирам автори от Римската империя, но ако трябва да решим на къде сме се запътили, трябва да започнем от много отдавна. От Великото народно събрание, 92-а година, искането вот на доверие от Филип Димитров, 97-а година, правителството на Жан Виденов, 2001-а година, идването на Симеон Сакскобургготски, тройна коалиция, подаването оставка на първото правителство на Бойко Борисов, сегашната ситуация с реформите, които според някои не вървят или въобще не са тръгнали, и така нататък, и така нататък, и така нататък. Или пък ако тръгнем от тук, като вървим, ще дойдем пак тук, или отдолу тръгваме и пак долу падаме. Седмицата на оставката на правосъдния министър Христо Иванов. В студиото съм поканил парламентарния ни репортер, който, между другото, се бореше с страшно много тълпи от репортери, с всякакви мисли, видения, чувства, приказки, внушения. Това ли беше впечатлението от врящия казан тази седмица в парламента? Добър ден. Да, натоварена седмица беше за всички парламентарни репортери, може да се каже. Доколкото очаквано, доколкото неочаквано, оставката е факт. Защото всички си спомняме, когато беше постигнат историческия компромис през лятото между ДПС и Реформаторския блок за промените в Конституцията. Още тогава Христо Иванов каза, ако промените не бъдат приети във вариант, в който ние ги предлагаме, аз съм готов всеки един момент да си подам оставката. Това ли е основното преимущество на правосъдния министър, да познава отвътре законите и да не приеме дори и тази промяна? С една дума, главният прокурор си остава главен прокурор, както той каза, недосегаем. Това ли е голямата въпросителна на кого се изповядва главният прокурор? Този въпрос остава отворен. Въпросът кой може би все още така стои на дневен ред в обществото. И понеже все още има такива недадени отговори на много въпроси, които касаят обществото, може би точно поради тази причина се стигна и до протести. Станахме свидетели тази седмица, веднага непосредствено след оставката. Хора, очевидно ангажирани така с нещата, които се случват в държавата, се обединиха в социалните мрежи, затвориха жълтите павета, площад Народно събрание, след това тръгнаха към Орлов мост, там също имаше за кратко спиране на движението. Явно има отговори, въпроси, чисто... Не стои ли вече изтъркан рефрена гражданите срещу мафията, улекнал, без право на допълнителни отговори. 25 години минахме през какво ли не, 26 вече, а пък нещата са същите. Според мен нещата се променят за 20 и колко години демокрация. Определено имаме някакво развитие, но това, че гражданите питат, според мен не е лошо. Формира да, се мисля, някакво не е лошо, гражданско... Напротив, трябва да е още повече. Формира се гражданско общество. Сега другия въпрос е вече, доколко това гражданско общество получава отговорите на въпросите, които задава. Но не е зле хората да се интересуват и да питат. Ако трябва да влезем в кухнята, според теб ще се разцепат ли реформаторите? Въобще всичко в момента гледа тези 23-ма депутати, защото в крайна сметка реформаторите имат правосъдния министър вече не е, но Меглена Кунева, Лукарски, Николай Ненчев, Тодор Танев, Москов. Това са петима министри, което е едно стабилно политическо мнозинство, и то в едни от най-тежките ресори. Не смяташ ли нещата да се разхвърчат, да започнем да влезем наистина в перманентна политическа криза? Честно казано, това е чисто моя хипотеза на база на това, което... На което следиш, да, разбира се, в парламента, в кулуарите. На целият поток информационен, който се случва, според мен, става въпрос не за вътрешни противоречия в самия реформаторски блок, а по-скоро става въпрос за някакви външни атаки.
Доказателство за това може би е и една случка от четвъртък. Всички медии получихме на редакционните си имейли писмо от името на Движение България на гражданите, техния официален имейл, в което се казва, че Меглена Кунева оттегля подкрепата си за правителството, призовава всички министри, заместник-министри от Реформаторския блок да подадат оставка и опровергава тиражираното нейното име и това на Даниел Вълчев, че тези две имена са спрягани за министър на правосъдието и дори се казва, че ако... До такава степен ако дори ни... пропагандата стига вече? Ами оказа се, че имейла е хакнат. И че всъщност 20 минути след като ние получихме това писмо, получихме второ писмо, в което вече наистина Движение на България на гражданите опровергават това писмо. Това означава, ако трябва да направим един бърз коментар, че всичко е въпрос на живота и на смърт. Че трябва да... Това е мое лично мнение, че все пак реформаторите като хора, които са в дясно, хора, които трябва да правят радикални реформи, не трябва толкова лесно да се откажат и да напуснат постовете, защото наистина не знаем на къде отива правителството на Бойко Борисов. А и очевидно реформаторите са фактор в този формат на правителството. Може би на някой не му харесва. Може би на някой не му харесва. Дали на нас ни харесва. Останете с Снайпер и ще проследим доста интересни мнения. Личният лекар, приятелят или врагът на всеки един от нас. Ще говорим по този изключително важен за българина въпрос, защото се говорим за болничната помощ, а до болничната като че ли остава някъде далече, надолу в мазетата. Така започваме, защото с доктор Любомир Киров, председател на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари в България, ще потърсим слабостите на днешната доболнична помощ. Здравейте, господин Киров. Здравейте. Здравейте, господин Киров. Искам да ви попитам как едно GP успява да се грижи за средно 1749 здравноосигурени. Първо да се уточним, да избягаме термина GP. GP-та има в Англия. Тук има общо практикуващи или семейни лекари. Второ, сметката, която са направили хората, които са дали тая публикация, аз също я разглеждах, е малко крива. Защото, ако приемем, че реално здравно осигурените, без прекъснати права, ще има много неосигурени, за което политиците не обичат и не желаят да говорят, и въпреки напъните за реформи, виждате, че там нещо се понаправи и се спря. Ако приемем, че са около 6 милиона 250 хиляди и 300 хиляди тези български граждани, като ги разделим на от преди 2 месеца са данните на 4495 общо практикуващи лекари, които работят в системата, цифрата е доста под 1700. Става някъде знаете ли, около 1200. Като че ли те са съсредоточени, примерно в София, 2 милиона град, но има доста места в България, където да, няма и един общо практикуващ лекар. И вариациите са големи в броя на хората, които обслужва или обгрижва по-скоро един лекар. Ами как се справя? Справя се нормално. Сега имайте предвид, че за разлика от така останалите части на системата, при нас нещата стоят малко по-различно. Ние сме по-добре и се чувстваме добре, също и печелим добре, когато нашите пациенти са здрави. Ние имаме интерес хората в нашата листа да са здрави. Тоест, да не боледуват често, докато в останалите части на системата връзката трябва да има оборот. Да. Но и подчертавам, колегите не са виновни за това, просто системата е така устроена. Какво трябва да се промени в нея, за да има нормално здравеопазване? Вижте, скоро вие следите явно тези неща. Чухте нашия министър как обяви, че като съкрати там 20 000 легла, които тъй или иначе не са заемали,
ще се реши до голяма степен проблема в болничната помощ с разходите. Имало големи фризери за едно пиле, той иска да направи малък фризер, ама пилето вътре едно и също. Тоест, в болничната помощ не се заплаща на легло, а се заплаща за преминал пациент. Ми като са критични леглата, които са празни, с какво... Как не се реши да проблема? Разберем това, дайте да го обясним по-обикновен начин. Навсякъде говорим всичките кампании, особено на здравна тема. Основната мисъл и на Министерството, и на пациентски организации и така нататък е превенцията на българина в много области в здравеопазването. Най-различни болести, било то онкологични, било то други. А именно тази превенция се хваща тук, от общо практикуващия лекар. Ще употребя една така фраза народна, малко ще перифразирам. Нали се казва, не ме гледай какво правя, ами гледай какво ти приказвам, слушай. Е, тук приказването е повече, но правенето се разминава от приказването. Защо? Е, това трябва да попитате здравните политици, депутатите, Министерство на здравеопазването. Мисъл казахте. Не съм убеден, че мисълта тече в правилната посока, ако може да наречем така. Превенция. Е, как да има превенция? Няма нищо ново. Дори с тия промени в наредбите, които сега се публикуваха, няма нищо ново в превенцията. Т.е. профилактичните прегледи. Напротив, тук не се ползват данни и неща, които са направени от преди 5-6 години. Ние, например, 2009-2010 година нашата организация, Националното сдружение, разработи една програма, както ние наричаме анкетна карта, където се вкарват данни от прегледа и се формираха автоматично рискови групи за рак на млечната жлеза, маточната шийка, простатата и така нататък. Отчиташе се риск от сърдечно-съдови заболявания. Никой не си даде труд да обработи тая информация за над 2 милиона и половина българи, които са минали. Сега се удърме в гърдите, че сме вкарали или ще вкараме пак една такава система за отчитане. Нищо ново в профилактиката, абсолютно. Освен това, нищо ново и като финансиране. Пак бюджета е един и същ. Ама Ива започна с една статистика, което, разбирате ли, аз ако отговарям за 1700 там и не знам колко... Вкърчали над 2000. А личният лекар не трябва ли да има примерно 30-50 картона и да казва, примерно, Петър Петров тази година трябва да отиде тук, тук и тук, чакайте да му изпратим едно съобщение, да дойде да го поканим. Петър не трябва да ходи никъде. Петър по закон, защото не само ние имаме ангажименти, всеки един като пациент потенциален и като здравно осигурен вече за 15 години трябва да е разбрал, че закона го задължава веднъж годишно да посети семейния си лекар, за да премине профилактичен преглед. И като не спазва този закон, даже има санкция разписана, която е 50 или 100 лева ли беше. Аз не съм чул някой да санкционира. Никога не съм била глобявана и не съм и ходила на такива така, прегледи. Вие, да. Нали разбирате, че колкото и да не им се вярва на някои дами и господа, с течение на тези 15 години, наистина отношенията между нас и хората в нашите листи станаха не просто приятелски, а като едно семейство. Е, има и недоразумение, има и търкания на моменти, но ние си имаме доверие. Аз ли ще съм човека, който ще бъде доносника? Господин Москов, госпожица Еди Кояс или... Да, не се яви на профилактичен преглед. Що ни отрежете главата? Ние ли трябва да бием тъпана и да търсим... Обаче... Не, само секунда. Значи нашата работа е да сме там, където трябва да бъдем. Да осигурим възможността човека да ползва възможността да си направи профилактичния преглед. Министерството на здравеопазването, здравноосигурителната каса, които боравят с парите на здравноосигурените и трябва да им защитават техните интереси, както се удреме в гърдите, се удрят тази гърдите, те трябва постоянно да информират хората колко е добре, колко е полезно и да ги потикват. А не... Е, системата е скъсана, въобще тя няма не е какво скъсана, да се лъжим. Тя е парцелосана и интересното е това, че в момента все още не сме усетили на гърба си, нито като пациенти, нито като
лекари, що аз говоря от двете позиции. Видяхте как влезах си на патеричка, нали? Не сме усетили още това, което предстои да се случи. Значи в момента се какво има едно лудно... Да се случи? В момента има едно бурно нормотворчество, нормативни документи, всякакви, знаете, промени в закони, в наредби, нататък, които обаче промени все още не са влезнали в... не са реализирани, не са преминали в действие. В момента, когато те преминат в действие, тогава ще се появят и съответните проблеми. Нали? Българите имаме малко такава психология, мечката там е в двора на комшиите, при нас знаете, няма. Да, няма, да, обаче анкетата дали са доволни българите от българското здравеопазване, имаме и здравни работници в нея. Добре. Доволни ли сте от българското здравеопазване? Аз лично да, освен това работя в него, така че смело мога да кажа, че съм за него. Има още много неща, които трябва да се оправят, може би постепенно ще станат. Както се казва, съм загубил вярата в системата, така да го кажа, защото приедно, като трябва направление и не дай си Боже за нещо, нали, и е ноември, но всяка ти казва, че са свършили и трябва да подкупваш, те евентуално да те пратят някъде, много е, много умешно, не е правилно просто. В Америка живея. Там получавате ли качествени услуги, здравни? И, да, всичко най-добро получавам, да. Имам лично приятел в Сиатъл, който му направиха операция за 300 000 долара, с която струваше и фондацията на Бил и Линда Гейтс, мисля, че беше жената, я плаща тази операция, за бъбреци ставаше въпрос. Така че няма, той просто каза, че е късметлия, че живее там. Ние просто сме на дъното. Това е лаборанти, акушери, рентгенови, клинични, просто е... Според мен трябва да се промени начина, по който се заплаща. Ние плащаме всички еднакво, а не всеки получава еднакво в здравеопазване. Освен това, за някои сфери се дават повече пари, за други по-малко, което според мен не е справедливо. Като сте и медицинско лице, избягвате ли да се храните с, например, вредни храни или няма как да ги избегнем изобщо? Еми, аз живея в провинцията, това, което си произведеме, нали, еко, това се храним. А как ще коментирате този данък вредни храни, определени храни да бъдат на по-висока цена? Това според мен е избор на хората, кой с какво да се храни от една страна и от друга това, че не всеки може да си позволи да се храни с храни, които са уж по-здравословни. Освен това смятам, че не всички биохрани са наистина био. Това е мое лично мнение. Затова, че едно заболяване няма клинична пътека. Може ли да работиш 33 години сред химикали, там си в помещението при химикалите, да не ти се отпускат резил пипети, които са с бутон, и да смучиш през устата, и това да не отива чрез слюнката в организма. Може ли това? Е, не може. Те са се гаврили с нас. Ще взема 270 лева пенсия. Сладка царевица. Хранете се и вие така, или поне се опитвайте да го правите здравословно, за да не се налага да използваме здравни услуги. А, трябва да ви кажа, че Ива е направила и лютеници, и компот от чудесно. Праскови. Аз съм също еко... на тая тема съм много маняк. Аз не съм правила нещо такова, не се връзвайте. Понеже видяхте, наблюдава ви, че гледате с интерес да. Разнообразието от хора, да. Които бяхме срещнали в градинката. Сега да ви попитам за профилактиката, споменахме вече. Наистина, всеки човек има интерес да бъде здрав, но храните може би вредят. Така ли е? Как да го избегнем? Сега. Вредно е да сте гладен. Това здравословно хранене се спекулира много. Какво означава здравословно? Означава да не прияждате. Означава да се храните нормално. Да се храните наистина с добри храни, не с някакви измишльотини или химикали. Тоест организма да получава това, което му е необходимо. И тук отварям една голяма скоба, понеже имаше дебат в академичната общност, дали да се яде сланина или не. Последните дни. Хора, спокойно си хапвайте сланинка.
без да прикалявате, по няколко парченца, няма какво лошо да ви се случи. Моята баба на 91 години почина, яла само маси и сланина. Но между другото, сега казвате с здравословни храни, но по магазините пълно всякакви бокуци, които са на много добри цени, много високи цени. Това е проблем. Един от дефектите въобще тук у нас да не се случат нещата е, че всичко се прави на парче и се гледат отделни части на, и на живота, и въобще за каквото и да става дума. Не можем да говорим за здраве и да се фиксираме само върху това какво се лекува с хапчетата и какво се прави в нашите кабинети или в болниците. Това е временно решение. But, да, ние сме за това, за да помагаме, когато възникне проблем. Но не ние сме проблема. Не ние сме причина. Здравеопазването е проблема. Проблема е, че хората нямат работа и са постоянен стрес. Че хората работят за ниски възнаграждения, които не им позволяват да си закупят каквото е необходимо, за да се хранят нормално, за... а ядат всякакви буклуци, такива, които да ти надуят корема и да се чувстваш сит. Проблемът е в това, че хората не могат да си починат, да е нормално на почивка, зимата и лятото, че са притеснени не за утре, а за след една седмица. Не, това не е политическо говорение. Това са нещата от живота, защото при нас, в нашите кабинети, в нашето семейство, за тези 15 години идват едни и същи хора. Ние вече познаваме не само здравето им, а и тяхната социална среда, техните проблеми. Това е характерно. Достатъчно компетентни ли са общо практикуващите доктори? Питам ви съвсем провокативно. Защото... Различно ниво на компетентност. Навсякъде, като във всяка една професия... Повечето са без специалност. А, не е така. Вече не е сега така. Сега ги задължиха да имат такава специалност. Вече... Това е друго, с което се спекулира. Сега, до миналата година имаше около 600 човека, които нямаха никаква специалност. Сега са не повече от 300, казвам, никаква. Защото между нас над половината имат придобита специалност обща медицина. Има голяма част колеги, които имат вътрешни болести и педиатрия, за които е разрешено да практикуват. От 4500 грубо човека, в момента само 300 някъде, нямат никаква специалност. Тоест, всички това останали... Това са млади доктори? Не, не, не. Как е възможно да няма всички останали имат по една, даже и по две, някои по три специалности. Друг е въпросът, че със своите наредби, със своите измислени правила за работа, които сега в момента се гласат, искат да върнат нашата професионална група в първи клас. Искат да ни деквалифицират. Защо? За да може ние не да се справяме с една по-голяма част проблемите на хората. Ние не сменяме глави. Нали? Няма някакви показни действия. Но ние това, което правим, е като дишането. Това, което е всеки ден. Това е, което най-често се случва на хората, да се справим с него. Останалото изисква друго ниво. Нали? Много за това въпросите... е такава системата. И... Много са въпросите, които няма време да ги повдигнем, защото времето наистина е с, към края си с вас. Но, знаете ли, ако трябва да обобщим, не смятате ли, че се къса някъде връзката между въобще цялото лечение? Дава ти личния лекар някаква пътека, отиваш па до първия, до седмия ден тая пътека вече не важи, пък няма места, пък въобще едно вечно разтакаване, вечно обвинение, болницата, ама личния лекар ти не разбира, личния лекар бе в болницата, не са ти открили диагнозата и вижте, така нататък. Вижте, това е въпрос на две неща. Едното е наистина да има компетентни, знаещи и с желание да правят нещата истински и в полза на всички с добър здравен резултат, здравни политици. Такива България твърдя, че няма достатъчно. А второто е въпрос на морал и на колегиалност. Аз уча моите студенти така, първото, което им казвам, че няма незначителни хора. Няма маловажни хора. Всеки един е важен по-своему и заслужава доброто отношение. Всеки един може да помогне, за да се избута големия камък и да се отвори
прохода, за да избягаш от пещерата, в която си затворен. Така мисля, те са разкошни млади хора, моята надежда е в тях, защото ние, нашето поколение, сме заварено. Ние сме голяма част минало, една много малка част настоящето, а бъдеще не. Те да са завършим, бъдеще да и за това така, трябва да им дадем най-доброто. Да завършим така. Добре, добре определихте проблемите. Благодаря ви. Аз също. В студиото вече е генерал Събе Събев, председател на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Здравейте, господин генерал. Здравейте. Знаете ли, преди да ви поканя, си мислих откъде да започнем в тези сложни времена. Знаете, че и от Европейския съюз и от НАТО идват сигнали, които показват, че нещата не са съвсем розови в международната обстановка днес. Къде е НАТО като организация в този сложен момент? Действително, средата за сигурност е много динамична, в голяма степен непредсказуема и тя изисква така по-бързи реакции, както от страните, така и от съюзите, които имат отношение към национална или регионална сигурност. Без преувеличение може да се каже, че НАТО полага максимални усилия да бъде така много адекватен към тая бързо променеща се среда за сигурност, възникването на нови заплахи, нови предизвикателства и взема съответните решения. Какви решения ще вземе за Сирия? Много хора се питат. Вчера прочетох един много интересен анализ. За какво ни е НАТО, след като никой не знае какво става в една огромна територия в света, където не само се произвежда тероризъм, а всеки ден умират много хора и има милиони бежанци. НАТО е политико-военен отбранителен съюз. Неговата основна функция е да защитава независимостта, териториалната цялост на страните, които членуват в този блок, основани изключително демократични принципи, изповядващи известните демократични ценности, нека да не ги анализираме сега, поради което в НАТО се следи много внимателно това изменение на средата за сигурност, тези нововъзникващи заплахи. По тая причина и НАТО излезе извън сферата си на отговорност, като се ангажира с операция в Афганистан, подпомагане на иракските сили за сигурност, знаете, преди това на Балканите тук. Така че НАТО прави максимално възможното, плюс това, което му е основна функция. Колективната защита на страните членки по член 5 на Вашингтонския договор. За малко да се задейства член 4, след като Турция свали руски самолет. Член 4 може да се задейства от всяка страна, която счита, че т.е. има някакви сериозни притеснения по отношение на националната си сигурност. Така беше и Съединените американски щати. Турция също така го задейства преди. Знаете, бяха развърнати дори и сили на НАТО в Турция, които усилиха нея да противозащитна отбрана. И сега също има право да се позове на него. Франция, която е друга държава, счита, че има нужда консултации да се проведат. Те винаги ще бъдат проведени. Включително чрез такива извънредни заседания, както беше случай с Турция, с свалянето на руския бомбардировач на турско-сирийската граница. Следователно и НАТО съответно, след внимателна оценка на обстановката, може да вземе конкретни решения. Какви трябва да са решенията според вас? Знаете ли, да кажем нещата такива, каквито са. В момента наистина светът е объркан. Само няколко мнения, които разбира се се въртат в информационния поток. Защо НАТО не организира сухопътна акция в Сирия, за да приключи драмата с ИДИЛ и с всичките бунтовници, които са там? Защо НАТО толкова рано се изтегли от Ирак, не остана и Америка, и ние имахме контингент там и други страни? Въобще не направи ли грешка в последните години
Северноатлантическия договор, с всичките тези войни, в които участваше и които в крайна сметка не докараха нищо розово в момента за Европа и света. Да, това са известни хипотези, които се тиражираха и някои от тях продължават да се тиражират в медийното пространство у нас. Защо не е НАТО днес? Какъв смисъл от него и така нататък? Но задава се и следващия въпрос. Какво би било без НАТО? Но тук има така един мит, който се разпространява, че НАТО може да се намеси навсякъде. НАТО не може да се намеси, когато е застрашена сигурността, териториалната цялост на страна, членка на организацията, в своята зона за отговорност, която не може да реши сама така проблема. И тогава се задейства член 5 на Вашингтонския договор с развръщане сили на НАТО, колкото е необходимо, съответно да ликвидират тази опасност или заплаха. НАТО се ангажира с операции, различни от член 5 на Вашингтонския договор, с съответна резолюция на Съвета за сигурност на ООН или на Организацията за сигурно сътрудничество в Европа, когато НАТО е помолен да поеме тази мисия. Няма как НАТО да отиде извън зона за отговорност и да планира такава операция. Плюс това, преди всяка операция трябва да се вземе политическо решение. Тоест на политическо ниво, държавни и правителствени ръководители или постоянни представители на организацията, Североатлантическия съвет е оне орган, който на най-високо ниво взема политическите решения. Без такива решения не може нищо да се направи. А смятате ли, че в момента има разбирателство между военното и цивилното ръководство на НАТО в смисъл външни военни министри, които взимат политическата рамка, решенията за политиката на НАТО и военното ръководство на НАТО, което трябва пък да изпълнява команди, свързани с политическите решения? Политическото ръководство на НАТО, колективното политическо ръководство на най-високо равнище, военния комитет на НАТО, т.е. военните, са орган, който съветва и препоръчва. Когато му поискат съответния експертиза. Съвет, точно така, той я дава и казва дали е възможно нещо да се изпълни, ако бъде взето политическо решение по даден казус. Или какви сили ще бъдат необходими, колко продължително, примерно, може да бъде той военен ангажимент в някаква операция, дава тия препоръки и съвети и съответно Североатлантическия съвет взема политическото решение и възлага, ако е въпрос на операцията, на военния комитет да стартира процедурата по така да се каже, оперативното планиране. Но и оперативните планове за конкретна операция също се утвърждават от този висш политически орган на НАТО, Североатлантическия съвет. Така че всичко, което е станало до сега с ангажимента на НАТО, военния ангажимент на НАТО и на Балканите, и в Афганистан, в Ирак, реално нямаме намеса на НАТО като цяло. Та имаше коалиция така на желаящи. Но НАТО се намеси и пое функцията по подготовката обучение, и обучението да, на иракските сили за сигурност. Така. Армия и полиция. Там не се постигна консенсус, което означава, че не винаги в НАТО може да се вземе решение по желанието на дадена държава, както беше 2003 година в случая с Съединените американски щати. Тогава няколко страни се възпротивиха на такава мисия в НАТО. Така че в НАТО, ето тук е демократичният принцип, че една държава може да блокира всяко едно решение на НАТО, което се реши, което примерно се предвижда да се вземе. И трябва много сериозна така аргументировка и доказателства, че това решение е необходимо. То е в колективен интерес, т.е. в интерес на всички страни. Или някои страни, ако имат някакви колебания, могат да решат да не възпрепятстват вземането на решение и така се каже да се съгласят да бъде взето. А къде се намираме ние? Да дойдем да видим България къде е. Излезе наскоро един доклад, който се оказа в последствие дори, че е секретен, че едва ли не ние сме консуматор на сигурност, а не генератор, което е малко обидно, когато си в такъв световен мащаб и трябва да взимаш толкова важни решения. Верно ли е според вас това твърдение? Вижте какво сега. България, както останалите 27 страни членки, е пълноправен член на организацията. Тя може да инициира вземането на решение, може да възпрепятства вземането на решение, както стане преди малко, когато счита, че те виждате, че тук на политическа основа нещата да не седат така. Проблема 70% руска техника. Да. Ето, сега трябва дума за модернизиране на самолетите МиГ-29.
такива гласове се надигат в парламента, че руснаците, те са единствените, те са това, те са... Не може натовска страна с руско въоръжение и с руско влияние. Разбирате, че това не е логично. Да отговорим така. След приемането на страната ни в НАТО, когато се постигне така един относителен политически консенсус у нас, нашите българските политици като че се успокоиха, че проблемите с националната сигурност и отбрана са решени, като България е членка на НАТО. Не отчитайки обаче една важна особеност, че всяка една страна, която е в организацията, трябва да дава своя принос, т.е. да съдейства, да укрепва отбранителните способности на Съюза. За тая работа трябват сериозни инвестиции, средства. И България беше приела, аз се спомням, по това време бях в военен представител в НАТО, когато пое ангажимент в средносрочен план да поддържа отбранителни разходи, примерно от 2004 година до към 2008-2010, някъде 2,5-2,6%. Това, за съжаление, не стана. А всичко това беше необходимо, тъй като България влезе в НАТО с почти цялото си основно въоръжение, съветско производство, руско производство, несъвместимо с стандартите на НАТО. Абсолютно несъвместимо. България е приела стотици стандарти, които трябва да ги изпълнява. И парадокс е, примерно, че ето днес е повече от 11 години от членство на България в НАТО. Примерно, националната система за опознаване свой чужд. Ма липсва. Ние нямаме на нашите самолети. Имаме някаква, но тя не е оперативно съместима с НАТО, което означава, че и кораби, и средства за ПВО, и летателни апарати, да говорим, те не могат да действат съвместно с останалите сили на НАТО в така съвместни операции. Тоест, дори ако става въпрос за операция на наша територия, ако дойдат сили на НАТО, ние трябва, примерно, приземим нашите самолети да оставим останалите да действат, поради това, че те няма как да се разпознават. Няма как да обменят информация помежду си. Всички го знаят. Поради това, нашите политици не обръщат внимание на детайлите, на всички тия изисквания. Мислите, за съжаление, генерал те не четат. Събев, или това са просто не, лобита. Те не четат и договорите, които сме подписали. Това са лобита, които искат да печелят има пари лобита. Чрез... Аз не оспорвам това. Сигурно има и лобита, но в крайна сметка така, държавното отношение, държавната позиция като страна членка на НАТО трябва да измести на страна всички лобистки, така да се каже, интереси и България да се движи, да докаже, че е лоялен така, член на НАТО, надежен член на НАТО, да изпълнява всички тия съюзни изисквания, за които става въпрос и за които, слава Богу, приетата програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили ще даде така начален импулс. Много работа не предстои. Никой не трябва да се заблуждава, че с една такава програма краткосрочна, 2020 година, ние ще решим всички въпроси с модернизация и модернизацията и оперативната съвместимост на нашите въоръжени сили. Знаете ли, обаче аз искам да ви задам един, той е като личен въпрос. Генералите от вашето поколение, все пак вие сте съюз на офицерите от резерва Атлантик, което означава, че този тип хора трябва да мислят съвременно, натовски да мислят, но излезе едно съвсем скоро, преди два дни, едно проучване на една агенция, която показва, че дори войниците, военните, вярват по-малко от цивилните в НАТО, което е доста смущаващо. Нещо ни липсва. Липсва ни информационна кампания или липсва ни нещо, което да ни внуши, че наистина НАТО е достатъчно силно, модерно и все пак е една съвременна организация, която да пази България в днешния свят. Разбирате ли, някакъв дисбаланс се получава на говорене, на мислене и в същото време, като видиш цифрите, казваш, какво се случва? Не знам откъде е извадена тази представителна извадка за това изследване, но вие сте прав, че у нас действително, сигурно има категория така военни, може би от по-старото поколение, които така нямат, може би, това доверие в НАТО, каквото са имали, примерно, на времето на Варшавския договор. Това е в резултат на това, че ако държавата беше обърнала нужното внимание да създаде така една модерна армия, съвременно оборудване, със съвременен темп така на подготовка и включително на офицерите, да им даде перспектива в кадровото развитие, да осъзнаят така добре смисъла на
на кадровата военна служба сега в новата среда за сигурност, може би нещата не ще бъде такава. Нямаха да не се обезвери човек, който примерно продължава да обслужва след влизането в НАТО още 10 години, примерно стара техника, за която трудно се намират резервни части, която трудно се поддържа и същевременно се изисква от него. Да, това е парадокс, абсолютен парадокс. Това много демотивира. И ако нашите политици не са го разбрали, толкова по-зле за тях. Оптимист ли сте нещата да тръгнат малко по-добре? Аз съм оптимист. В днешното време, да, аз съм в днешната оптимист, сложна политическа да. Конфигурация и НАТО вече... от четири партии, които управляват. Да. Ами, да не минаваме толкова в политическата сфера. За мен би следвало всяка парламентарно представена политическа партия при всичко да защитава националния интерес на страната. В сферата на сигурността говорим в момента. Изпълнението на договорености, които България е подписала като страна член на НАТО, а не се връща към минали стереотипи или така тага едва ли не поминало, какво е било като армия, какво сме имали, що сме имали. Били са съвсем други тогава така, ситуацията в средата. Били са други времената, така е, противопоставяне. Лошото е, че доста хора мечтаят, като че ли за старото време, едва ли не, имали сме 100 000 армия, били сме с братския Съветски съюз и стереотипите и начина на мислене най-трудно се променя. Аз бих да го забравяме. Така е. Аз бих отговорил, че ако направите една справка в НАТО по отношение на икономическите така и военни данни, които публикува организацията, те ще видят, че всички страни членки на НАТО са кратили някои двойно, някои тройно въоръжените си сили. Сега вече има като че ли така малко стопиране на този процес и връщане обратно. Тоест някои страни замразяват съкращения, като Франция, Германия и някои други. Така че ние няма как да поддържаме, примерно, една 100 000 армия по натовските стандарти, поради което това ще изисква десетки милиарди лева военен бюджет, което очевидно страната в една такава обстановка, която се намира сега икономическа, не може да се позволи. И това е една от причините и страната да иска кандидатство да бъде приета в организация, защото самостоятелно трябва много огромен ресурс. Като една, примерно, Швеция, да си поддържа да се развива надежна така отбрана на страната, отбранителни способности. Поради което забелязвам така, има индикации, че така част от нашите политици почват да мислят по-трезво. Да усещат това нещо. Факта, че повече политици започнат да говорят за проблемите на армията, за така недостатъчните или устарели отбранителни способности. Програмата за развитие на въоръжените сили се прие. Че убедиха се, че трябва военния бюджет да бъде така по-висок и да бъде прият и да се изпълнява договорности от УЕЛС от 2014 година. Така са индикации в добра посока. Да, но те не трябва да бъдат кръвократни. Аз много пъти съм задавал въпроса, понеже говорим така откровено, защо българския парламент и български политически партии не приемат модела, който използва на Дания. В датския парламент се приемат 4 годишни програми, подписани от всяка политическа партия, представена в парламента, че военния бюджет следващи 4 години ще бъде такъв, като процент от брутния вътрешен продукт. И никой не го променя. А ние година за година, след много, знаете, така, разговори, убеждавания, че трябва и така нататък. 1,3 милиарда брутен вътрешен продукт до година. Средата налага и България действително трябва да обърне внимание на своите отбранителни способности, защото да не се окажем в състояние, когато не искам да цитирам Украина, но тя е страна извън членка на НАТО, но виждате, когато се наложи да се позове страната на армията. Армията нямаше поради това, че беше десетки години неглижирана. Така е, така е. Така да обобщим нашия разговор с генерал Събев. Разбира се, топката, както винаги, горещия картоф е в сградата на жълтите павета, където пише „Съединението прави силата“.
Ще говорим за трудовият пазар в България. Много се дискутира по темата. Доколкото разбирам, статистиката от последната седмица е, че безработицата намалява. Знаете, че по време на кризата тя стигна до 16%. Но пък има една друга лоша тенденция, че младите българи седят при мама и при татко. Нямат работа. Дали е така? Надя Василева от Manpower България в студиото. Винаги съм си мислил, че за да направиш някаква организация за себе си, да създадеш семейство, да отгледаш деца, да започнеш сам да се издържаш, трябва да поемеш огромен риск или пък трябва да имаш късмет. Къде е, според мен или според вас, разковничето? Как да тръгнем? Нека да тръгнем от това, че в момента на пазара на труда и на работното място имаме разновидност и разнообразие от различни генерации. Тези различни генерации, разбира се, са с различни очаквания, с различно разбиране за това как трябва да се свърши една работа, което води до така голямо напрежение на работното място и създава конфликти, откъдето се получава така, че не винаги отворените работни места на работодателите биват запълвани на 100%. И от друга страна, пък търсещите работа да намерят точно тази работа, която търсят. Знаете ли, с общо мнението, че българинът е немърлив. Много малко хора, особено тези, които работят в западни компании, свикват на другото темпо на работа и на другата квалификация. Това да знаеш точно това, което се иска от теб и да показваш резултати. А мърлящината, ако трябва да я изследваме, тя е причина от много неща. Образование, нисък прираст от гледна точка на това, че няма деца, няма млади хора, всичките бягат, които са по-кадърни. От това, че самия пазар на труда е много тромав. Не смятате ли, че човек трябва, особено млад човек в България, трябва да хване малкото, за да стигне до голямото? Или откъде да започне? Да, съм съгласна, че няма достатъчно търпение в младото поколение днес, но няма да се съглася с това, че всички са немърливи, защото никога не трябва да генерализираме, като говорим, нали, особено за пазара на труда, много често се генерализира, което не е правилно. Разбира се, има и хора, и хора. Аз мога да кажа, че за да се допусне някой да бъде немърлив, може би причината не е само в него, а по-скоро на менеджерите, които са допуснали това да се случи. Защото има случаи, когато работодатели всъщност учат на немърливост, което е недопустимо. Разбира се, връщайки се към образованието, аз неколкократно съм казвала, че в момента не е задължително, за да изучим една дисциплина, да седиме в университетите по 5-6 години. Много по-бързо биха могли да се изучават различните дисциплини и много по-бързо прехода от учене към работа би могъл да се случи. Това е, което в момента системата е затормозена точно тук, защото не може много бързо да се прегрупират университетите, институтите, които обучават младия и дори не само млади хора. И това е, според мен, момента, в който всички трябва да така съберем глави, усилия, да помогнем това нещо да се преобрази, така че да може по-бързо да се обучават тези, които искат да работят, повтарям, тези, които искат да работят на такива качества и умения, които работодателите търсят. Защото друг е проблема, че не всички искат да работят. Младото поколение, в световен мащаб имаме 75 милиона безработни млади хора. Да, които се занимават с всичко друго, но не и с активна работа. Нали, не знаем доколко и как са нещата. Например, в Гърция от 10 млади хора, 6 са безработни. Предполагам, че горе-долу тенденцията е прилично. Знаете ли, но има огромен проблем в търсенето и намирането на работа. Аз пак казвам, че особено за нашите ширини, за българската действителност, като видиш една обява на една западна фирма,
колко неща се искат. В същото време, като отидеш на едно интервю и виждаш, че всичко е адски относително. Третото, което е, виждаш в парламента едни хора, депутати, които 50% от тях, да не кажем и повече, имат така съмнителни образователни способности и ценз. И нещата стават много различни, много неадекватни за пазара, за истинското развитие на този капитал, човешкият труд, човешките възможности. Да, има изключителна доза субективизъм навсякъде, когато говорим за търсене и намиране на работа. До някъде работодателите също трябва да полагат огромни усилия да променят начина, по който са правили това досега. Защото младите хора изискват съвсем друго отношение. Те, отивайки в една голяма корпорация, сядат на едно бюро и разбират, че работата, която се изисква от тях и би могла да се свърши за един месец, те с сегашните технологии могат да я направят много по-бързо, но самата система в тази корпорация не им помага да бъдат толкова ефективни и успешни, което определено ги демотивира, и повечето от младите хора виждат пък пример от други млади хора в света, които са забогатяли много бързо и много лесно. И започват да се насочват към предприемачество, което мисля, че е много добра така тенденция. Но нека да сме така трезво да погледнем на нещата. Не всеки, който е тръгнал да се занимава с предприемачество, е успял. Има много неуспели предприемачи. Но пък от друга страна, всички луди идеи, които се раждат в главите на моите, наистина трябва да им се даде свобода. Да се отключи потенциала на тези хора, за да покажат максимум от това, което има. Има общ консерватизъм. Сега един менеджер, който иска определена работа да се върши от определен човек, той не може да си позволи този човек, нали, да дойде и да си прави каквото си иска, да прави иновации, които са в контрапункт на ежедневните възможности, ежедневните дейности. Смятам, че така малко химерно звучат тези пожелания. В такова време живеем. В момента се намираме в така наречената човешка ера, където всеки един работодател трябва наистина да разбере с какви хора разполага, да им даде достатъчна свобода, за да може да извлече максимума от техния потенциал. Мислите ли, че в държавната администрация може да стане това, където там има закоравели хора, които от 40 години правят едно и също и въобще не се интересуват нито от нови технологии, нито от манталитет, промяна в манталитета и така нататък. Съгласна съм, но все пак аз гледам от така икономиката, от бизнеса, от компаниите, които се занимават нали, т.е. ръст в техните компании. Особено ако си и държавен сектор. Служител, там пък нещата, законът е пази. Е друго нещо, и въобще не те интересува какво се случва и дали има Фейсбук и Твитър и дали някой комуникира със съвременни методи. Така е, но пък тези хора, които отиват да работят в публичния сектор, мисля, че са готови да поемат нали, тежката задача да правят това, което им се казва. Докато има нали, други млади, по-възрастни хора, които искат да експериментират, да откриват нови неща, за тях определено бизнеса е средата, където трябва да се развива. Знаете ли, Надя, когато вървиш извън София и виждаш едни красиви села, които са тотално запустели, виждаш едни ниви, които са тотално необработени, виждаш едни възрастни хора, които тук-таме живеят в едни саборетини, и веднага си дава сметка, че няма млади хора. А пък другата крайност. Едните седат при мама и татко, другите пък въобще не са се родили или пък са заминали много рано. Докъде може да стигне тази картинка? Въобще вашата световна организация, която се занимава с човешки ресурси, какво мисли? Знаете ли, в момента се намираме във време, когато имаме локално законодателство на трудовия пазар във всяка една държава и имаме глобална работна сила.
хората са свободни да излезат и да отидат при работата, където тя се намира. И точно тук идва момента да кажем, да, имаме много различни неща, които се случват в България. Това, което казахте, млади хора, които седят при родителите си и така се радват на това, че те продължават да се грижат за тях, разчитат на няколкото имота, които имат и които си мислят, че ще ги изхранват в бъдеще, което определено няма да е така, сега казвам. И друг тип хора, които всъщност отдавна, както казахте, са напуснали пределите на България, развиват се някъде другаде. Всичко е въпрос на личен избор. И точно за това демографската структура, която имаме в България, която не е нещо, което се е случило вчера, това е процес, който се е развивал с години, но това, че точно сега започваме да му обръщаме внимание, е грешка. Трябваше просто да се вземе много отдавна предвид, че сега ще има много отворени позиции, за които няма да има хора, които да работят. От една страна, че не са подготвени достатъчно добре, от друга страна, че изобщо ги няма, защото вие знаете, ако четем и вярваме на това, което казва статистиката, че след 25 години 40% от населението на България няма да го има, какво говорим за пазара? Защо не се виждат чужденци в България, които работят? Като отидеш, като... Да, но са малко. Като отидеш в Западна Европа, и по улиците, и в офисите виждаш един конгломерат от различни раси, настроения, възможности. Тази адаптация е минала преди години, докато тук ние не. Не трябва да има никой, само наши специалисти. Това е свързано с протекционизма, който забелязваме. Това, че виждате ли разбирането, грешното разбиране на много хора, че след като има безработица, значи българите трябва да могат да си намират работа. Тук става въпрос за нещо друго. Определено хората, които отиват в чужбина да търсят работа, те отиват в по-развити икономики. И съвсем нормално е ние да очакваме хора от по-неразвити икономики да искат да дойдат в България. Да, така е. Въпросът е доколко ние сме направили този процес лесен. А защо не е лесен? Защо не се отворим? Години наред минахме през постулатите, че България ще стане европейския тигър на Балканите и въобще едни такива смешни... Би могло. Но... имаме природа, имаме потенциал, имаме всичко и никой не можа да го организира. То започна, може би, от сбърканата система от 90-те години до сега или пък... Приоритетите на държавата мисля, че са в друга посока. Колкото повече забавяме мисленето за това наистина да си отворим границите и да привлечем целенасочен имигрантски поток, целенасочен имам предвид, да се види високо образовани специалисти. Кои са, да, секторите, кои са предприятията, които търсят и какъв точно тип хора търсят, с какви квалификации и точно такива да привлечем. Едно време, нека да не забравяме, когато имахме нужда в строителството, имаше доста виетнамци в България и нещата бяха много интересни. Да, да. Това нещо би могло нямаше да се случи, и кучета, но... Да. Е, това, да. Но всичко е въпрос на по-цялостен поглед, по-глобална стратегия, която според мен липсва в момента. Не, че нямаме стратегии, ние имаме някакви стратегии, които, да, до някъде биха свършили работа. Забелязваме, че и БАН почват да мислят за това какво се случва с демографията, откъде ще ги намираме тези хора. Определено този проблем е многопластов и трябва много хора да съберат сили, за да решат как да се случват нещата и да се направи една цялостна стратегия. Не в краткосрочен план, в дългосрочен план, защото когато говорим за демография, това са процеси, които както са тръгнали... Да, едно дете трябва да се роди, трябва да израсне, трябва да се обучи, трябва да порасне. За да се промени тази тенденция, това значи всяка българка в България да ражда повече от 3 деца, което е пълен абсурд. Нали? Едно време е имало по 10 деца и, примерно, мои роднини са имали, баба ми са били 8 деца. И всички са били 10, живи, да, и здрави, да, и са израснали, и са се намерили път в живота. Благодаря ви, Надя Василева от Manpower България.
ако трябва да обобщим, обобщението, не знам как да, откъде да започнем и къде да свършим, защото нещата не са такива, каквито са. Или с една дума, ако искаш високо квалифицирана работа, трябва да си много подготвен и наистина да имаш късмет да те избера точно теб. Благодаря ви. Предлагам ви да оставим предаването с отворен край. Те първа предстоят интересните политически събития. До скоро.